ще се изиграят малко по-късно днес, през деня, при вечер, за да определим и шампиона на Urban Cup 2021. Във вторият полуфинал, благодаря за асистенцията, се изправят Храма и Престиж. Едните отново от Черна гора, другите от Албания, силно международно присъствие. А пък българската чест остана в турнира да защитава състава на КЦМ Груп 2000, които... Здравейте, включваме се на живо. Са вече наистина важните матчове от турнира Urban Cup 2021 отново на живо по телевизия B1, B-Sport. Днес ще се определи и шампиона в този много силен международен турнир по футбол 8. Така, 5 български отбора и 11 чуждестранни се включиха в няколко надпревара. Сме на ниво полуфинали. Все още има надежда и за български шампион. Съставът на КЦМ Груп 2000 от Пловдив в дясно на вашите екрани загрява за срещата с Валтер, която започва след малко. Да видим какво ще направят черногорците срещу българския тим. Така, още съвсем малко мачове ни останаха. Двата полуфинала, двубой за трето и четвърто място и разбира се финала в 15 часа или около 15 часа започва самият сблъсък. От 16 часа е следващия двубой и после вечерта, във вечерната програма ще имаме мачове от 20 часа и 21 часа, когато е финала, преди него матч за трето и четвърто място. Стискаме палци, разбира се, на КЦМ Груп, но трябва да кажем, че съставите на тази фаза са наистина много сериозни. Освен отбора на Валтер, там са албанския Престиж и сръбския и черногорски, извинявам се, съборни Брек. Много, много интересен двубой ни очаква тук, както и в другата среща. Аз мисля, че КЦМ ще имат по-лек противник спрямо този вчера, когато се промъкнаха с Дуспи към следващата фаза. И смятам, че биха могли да вземат спокойна победа. Да не разбира се дали това ще се случи. Пред мен са и съставите за отбора на Валтер. С първи номер вратаря Лазар Миланкович. С втори Самир Адрович, с трети Марко Рашович, с четвърти Иван Могоша, с пети Никола Бабич, с шести Еди Никочевич, с осми Джорджа Лукета, с десети номер Борис Миович, с 11 номер Никола Миович, с 20 номер Никола Осмаич, с 30 номер Кръстос Катарич, с 40 номер Звездата Милана Джушич и 50 номер Амар Тузович. В същото време за КЦМ с 77 номер Недялко Трамбурджиев, това е вратаря на отбора, с първи номер Станимир Иванов, с 93 Мирослав Кайряков, с 23 Александър Стойчев, с 30 Димитър Джунджуров, 19 номер Шабан Османов, 17 номер Асен Павлов, 37 номер Милен Манчев, 16 номер Пейо Батинов, с 15 номер Виделен Сердарски, с 6 Никола Праматаров, 7 Веселин Филипов, 2 Димитър Байрев, 9-ти Румен Генев, 99-ти Васил Гуджев и 5-ти номер Рудан Ковачев. Отборите са съвсем малко, ще започнат срещата. Финални приготовления. Hello again, I'm here with Yalana. Did I pronounce good or not? Okay. What's your expectations about this game? Because your favorite team will play against the best team of mini in Bulgaria. What do you expect from this game? I know that our boys will win it. Team of Walter. The strength. What's your opinion about the tournament? Because you are here from day one. So what's your opinion about this tournament? Борите се подрежда там за излизане по
там съпровода на химна на Европейската федерация по мини футбол. Прекрасно време. Надяваме се и облаците да се разсеят. Тук на прекрасното съоръжение в Бояна на националната футболна база на националния отбор. Този турнир е организиран със съдействието на Българска асоциация мини футбол и, разбира се, Български футболен съюз. Титулярите на КЦВ също излязоха, за да се поздравят официално с съперника преди старта на самия двубой. Два черногорски отбора на полуфиналите, наистина много силно представене държава на този турнир. В надпреварата се включиха още отбори от Израел, от Албания, от Босна, от Сърбия, от България. Наистина впечатляващ турнир се организира. Ето го и химна на Европейската федерация по мини футбол. От аплодисментите на публика и колеги излизат футболистите на КЦМ Груп 2000 и Валтер. Късмет на българския отбор по пътя към първото място. Още малко остана, но и най-трудното със сигурност. Валтер не особено убедително продължи напред. Съперникът им имаше своите шансове. Може би самата класа на отбора на Трите Хикса не им помогна да успеят да наделят над Валтер, които спокойно така победиха с 3-1, макар и да направиха някои грешки. Да видим дали днес отбора на КЦМ ще се възползва от подобни фалове. Но в играта топка очевидно за КЦМ заваля и дъжд, което е интересното. Всичко е готово за старта на двубоя. Матчът вече започна. Топка за КЦМ. Праматаров. Сердарски разтегля играта наляво. Пак Сердарски. Доста назад се дръпнаха футболистите. Няма нарушение тук. Много трябва да внимават с Милана Джушич, футболистите в синьо-бели екипи. Сил Кръстос Катарич. Добро спиране междувременно. Опит за тренирането от класен футболист. Лесно си взеха тук топката играчите на КЦМ. Сердарски играе обаче там, където няма никой. Милен Манчев остана далеч от топката. Добре, тук всичко наред за КЦМ. Сега атака от дясно.
Сердарски реши да се връща назад и без това няма много подкрепление в предни позиции, а дъжда сякаш дори се усилва. Далеч напред и изритана топка, отбраната на КЦМ се справи. Още футболистите от Черна гора задържат. Сега пробив от дясно. Валтер изглежда доста по-мотивирани в сравнение с матчите си от предната фаза, когато играха леко разсеяно. Наясно са с силата на съперника. Иван Могоша с топката. Тъчът е за КЦМ абсолютно правилно решение на реферите. Праматаров наляво. Кайряков. Искате игра с ръка футболистите на българския тим. Така обаче няма. Бързо обаче си прибраха обратно топката. Ново Праматаров. Той хвърли доста сили и емоции в вчерашния двубой. Видя и жълтия картон. Поредната е изстрелена далеч напред топка, ще видим от черногорския тим. Интересно решение, там буши от нулев ъгъл. Пробва удар футболист на Валтер. Отново Иван Могоша, който от началото на матча по лявото крило турмози футболистите на пловдивския състав. Топка от отбраната на черногорския състав. Добър шанс за центриране от тъча и удар в гредата. Какъв шанс само за КЦВ. Много, много добре нацели топката там футболиста с номер 35 Димитър Джунджуров. Сега пък нарушение в полза на черногорския състав. Борона Валтер с добър шанс тук от статична ситуация да създаде проблеми за КЦМ. Могат да съжаляват вече пловдивчани, че не волят в резултата. Много добре изпълниха там този тъч, при който след удара с глава видяхме и изстрел в гредата. Да, много добро изпълнение с левачката. Но на мястото си е Станимир Иванов. Ъглов удар. Също сериозно от корнера и сега не знам тъч или аут ще изпълняват играчите на КЦМ 2000. Спокоен старт на матча, знаете, вече на такава фаза риска е много голям и всяка грешка може да значи отпадане за дадения състав. Така че доста добре стоят дефанзивно и двата състава. Общо взето, освен този удар от фаул и изстрела в градата на КЦМ, нямаше други особено опасни ситуации. Интересно решение и опит за шут на Васил Гуджев. Отново той с топката.
лидерът на КЦМ груп 2000. Сердарски. Праматаров е отдясно. Добре премина там през един футболист и печели тъч в крайна сметка. Междувременно Искри там доста надъхан е един от футболистите на Черна гора. Балканските нрави неведнъж се показаха по време на състезанието. Имаше доста така емоции, доста изпуснати нерви, което е напълно нормално, разбира се, за такъв турнир. Васко Гуджев, какво ще измисли Васил Гуджев? Да, добра идея и шут! Още едно прекрасно спасяване на вратаря Лазар Миланкович след удара на Сердарски. Много добре на цели топката Сердарски. Отново той. До момента КЦМ със сигурност с по-чистите положения. Според мен футболистите на Валтер съвсем ще приемат играта в своето поле с течение на срещата. Сердарски отдясно, никой не го атакува, може да стреля, правилно решение. И отново на мястото си Лазар Миланкович, той и в предния кръг направи уникални спасявания. Много добър страш имат играчите на Валтер. Нарушение сега. Очевидно, че няма да има бързо изпълнение. Доста се забави този фаул. Сега вече ще бие Сердарски. Както гледам, пак се е наточил за директен изстрел. Точно така. Този път футболист на Валтер застава на пътя на топката. Тъч дълбоко в половината на КЦМ. Васил Гуджев. Сега и Сердарски ще получи. Точно така, топка към него. Десният фланг изглежда по-активния от началото на матча за отбора на КЦМ. Често пробиват от там. Ще видим ли удар? Да, това е една добра комбинация. Само последната част от нея не бе изпълнена както трябва, но беше преодоляна почти цялата защита на черногорците. Сега тъч в тяхна полза. Праматаров наляво. Нещо, което може да кажем по-скоро като пропуск вчера за отбора на КЦМ. Не успяха, след като владяха топката в големи част. Второто по време да вкарат гол. Още една много чиста ситуация е изпусната. Мога да кажа най-чистата. Буквално очи в очи с врата. Това беше Шимилен Манчев. Отново не успя да преодолее вратаря Лазар Миланкович. Вече 3-4 топ спасявания за стража на черногорците. Не видим до кога ще има късмет той. Праматаров. Тук вече не се разбраха. Повличани, но пък отнеха топката. Само за кратко тъч в полза на Валтер. Всъщност не за Пловдивчани е било страничното хвърляне. Още един шанс за удар и избиване. Мирослав Каеряков успя да се освободи и да стреля от сравнително малък ъгъл.
шанс от фаул. Двама играчи там, а до топката Гуджев е единия. Плътен, хубав удар над вратата обаче. Не успя там малко по-добре да намери топката Георги Стефанов. Един от така активните футболисти в атака за състава на КЦМ. Тук опасност в отбрана за пловдивчани. Това падане, буквално строполяване в наказателното поле, няма как да бъде доспа. Здраво стъпиха футболистите на КЦМ и успяха да отнемат топката. Така трябва да се играе. Сърдарски отдясно отново, атака отдясно. Този път отбраната на Ватер работи добре. И избиване в тъч. Не ждат по-намаляда, но и съвсем да спре. Топката пак излезе. Каряко хвърли тъча към Праматаров. Сега нещо интересно по левия фланг. Увисна там защитник. Тъч отново. Нарушение спечелиха тук футболистите на КЦМ. Е, отдясно ще могат пак да създадат опасност. Не са много доволни съперниците, но това е реалността. Отново Васил Гуджев, щатния изпълнител на подобни ситуации. Сърдарски беше затворен и му се наложи да връща чак до вратаря. Лошо спиране междувременно. И вече топка за Валтер. Добрата новина е, че Валтер почти не задържа коженото кълбо. Така сериозна доминация от към владеене на топката за футболистите на КЦМ. Но както казах, в предния матч те не успяха да материализират това превъзходство и им се наложи да чакат чак за дуспи, преди да продължат напред, да видим какво ще се случи в тази среща. Мисля, че един гол доста ще ги успокои и ще така отвори играта им дори за резултат с разлика. Няма много подкрепление напред. И така, тази контра е умъртвена още в зародиш. Топката остана в игра. Сега Сърдарски. Избързали тук с паса Сърдарски. Шпагат. И жълт картон. Знаете правилата. Шпагатите са санкционирани официално винаги на този турнир. Николос Майч получи официално предупреждение. Първо в матча.
Само Сердарски. Точно в човека стена отиде топката. Нямаше този път изстрел с глава по подобие на този тъч в началото на матча, когато градата спаси футболистите. Колко ще издържи още Валтер на този натиск. Макар и да няма чак толкова чисти положения пред Кацемете, е владеят действията на терена. Черногорците там затруднени, буквално на корнера. Тъчът е за Кацеме. Сердарски. Още едно изпълнение. О, какъв шанс само. Изпусна този път Миланкович топката и Милен Манчев не успя да я чукне във вратата. Раматаров. Пространство сега за Кацеме. Това може да бъде шанса за тях. Прекалено егоистично подходи тук Еряков. Имаше футболист в дясно, не го потърси. И с човек срещу себе си стреля директно. Резултата е аут. Тъч за Валтер. За първи път не знам от колко време се задържат черногорци около 20-30 секунди в половината на съперника. 6 минути до края на първото полувреме. Битка там на самия тъч. Чак до вратаря Миланкович е върната топката. Поредица неточни пасове. Гуджев сега ще овладе. Много спокойствие за отбора на КЦМ. Праматаров е в дясно. Не се игра с него. Сега вече получава. И връща отново към центъра. Гуджев отляво. Сердарски бе атакуван там, но нарушение нямаше. Това ще бъде тъч. Нямаше Праматаров нужната скорост, за да въведе този доста неточен пас. Валтер! Ето един от редките удари на Валтер към вратата на КЦМ. Никола Бабич си освободи място и веднага стреля. Добро решение на Бабич предвид хода на матча и сериозната доминация на КЦМ. Нямаше много подкрепление, така или иначе. Игра с ръка между време, но абсолютно правилно решение на рефера. Лесна плячка за Станимир Иванов е тази топка. Още веднъж игра с ръка. Обърнаха го на волейбол. Напоследък футболистите на българския отбор. Добре бе видян там играча на КЦМ. Шанс за контра сега и още един шут. Здрав шут, но пък дали това бе най-доброто решение. Може да има и центриране успоредно на гол линията. Леко пренавити изглеждат КЦМ да завършват максимално бързо атаките. Няма нужда чак толкова. Грешка сега.
която веднага е поправена. Праматаров. Милен Манчев сега. Кофти пас на Милен Манчев. Доста, доста неприятна ситуация. Успя там Борис Милович да стреля по посока на вратата. За щастие на българския отбор гол няма. Мисля, че след малко ще видим и края на първата част. Един от последните шансове за първото по време пред КЦМ. Рано-рано обаче те опропастиха възможността си за атака. Нарушение в атака. Топка за КЦМ. Леко разкара топката сега Никола Милович. КЦМ след празните пространства. Добра идея сега. Разтегляне на играта наляво. Ще излезе ли топката там? Не, стигна се до центриране. Ще има ли шут? Добра, добра ситуация. Милен Манчев стреля опасно. Слабичък бе удара, но пък мина покрай вратаря. Той сякаш прецени, че топката няма да посети мрежата му. Борът на КЦМ е един от най-добрите състави изобщо в историята на България по мини-футбол. Сега опасност и добра намеса на Станимир Иванов. Отборът на КЦМ е двукратен шампион подред в Шампионска лига на България. Тази година, всъщност от последното издание, миналото лято, бяха детронирани от DXC Technologies, които бяха пък в една група на този турнир. За съжаление, така на българската публика. DXC обаче отпаднаха. Това е всичко иначе за първата част. 0-0 остава резултата. Сериозно предимство за пловдивския отбор в притежанието на топката и при ударите, но пък гол все още няма в срещата. Сега малко почивка. На полувремето резултатът между съставите на Балтерота, Черна гора и КЦМ Круг от България 0-0 на почивката в първата полуфинална среща. First semi-final after the first half, the score is 0-0 between the teams of Балтер from Montenegro and КЦМ Круг from Bulgaria. Very balanced match, and we will see the second half who will obtain the ticket for the big final. 25 минути игра останаха. 25 минути на разположение на КЦМ да успеят поне в редовното време да си гарантират място на финал. Разбира се, предпазливостта ще бъде още по-голяма и за двата отбора през второто полувреме. Точно тя е основната причина да няма и попадения. Разбира се, КЦМ не трябва да остава нищо на случайността. Мисля, че за разлика от вчерашния матч, днес те още повече доминират съперника си и трябва да се възползват от това. Имаха няколко ситуации. Безпогрешен обаче е до момента супер вратаря на Валтер Лазар Миланкович. Дъжда продължава да си вали тук. Разбира се, той не е толкова силен, че да пречи на футболистите.
съдиите. Подканиха двата състава да се върнат на терена за второто полувреме. Бора на Валтер може да бъде доволен наистина, че не е допуснал гол все още във вратата си. Чисто като индивидуални единици със сигурност отстъпват на съперника, но пък играят като отбор. Личи се, че са наистина обигран състав и научени футболисти, най-важното. Готови за старта на второто по време. 0-0 след 25 минути игра между КЦМ Груп 2000 и отбора на Валтер. Все още има шанса да гледаме дори черногорски финал. Удар от центъра. Интересно решение. Милан Анджушич подходи доста оптимистично. Васил Гуджев. Най-се чу свирката на рефера. Абсолютно нарушение. Пак на Анджушич. Най-опасният футболист в отбора на Валтер. Човекът с номер 40. Още е много здрав шут. Този път от Васко Гуджев. Той не бе стрелял до сега в матча. Каза тук точния си мерник. Вратаря мисля, че съвсем в края видя топката, но пък тя бе много в обсега му. Още веднъж Гуджев центрира. Много опасно центриране. Никой обаче не успя да засече топката във вратата от футболистите на КЦМ. Този матч въпреки всичко остава коректен. Подозренията мисля, че следващият двубой ще е доста по-напечен между съставите на Престиж и Съборния храм. Бански срещу черногорски състав. Сега добър шанс. Ще има ли центриране? Да! И какво изпълнение? Само гола на турнира, сигурно. И сега много красиво с пета прати там футболист на КЦМ топката във вратата. Много хубав гол. Милен Манчев асистира. След малко ще разберем кой е и голмайстора. Страхотен начин този, по който проби. 1-0 Манчев, иначе голмайстор е Димитър Байрев. Голмайстор Димитър Байрев. Голскорър Димитър Байрев. Той така не взе голямо участие в мачовете до тук, но ето че влиза като резерва и така успява да се разпише по този много красив начин. Счупиха кръка най-сетне КЦМ след три полувремена без попадения за тях. Успяха точно в началото на втората част да се разпишат. Много добро време за попадение със сигурност. Гол с облекалнята, както гласи едно от футболните клишета. Още един шанс. Виждате как рухна веднага отбраната на футболистите. На Валтер удар в гредата на Сердарски. Мисля, че е втори такъв. Можеше вече да е 2-0. Анджушич сега много добре проби от дясно. Пак Анджушич с петичка. Отнеха обаче КЦМ. Този пас е доста спорен от Милен Манчев. Човекът, който асистира за гола на Байрев. Гуджев.
Сега е момента малко да успокоят топката КЦН. Вкараха този важен гол. Байрев пак. Добра идея на Байрев. Топката не е излязла все още. Случва. Сердарски овладя. Само за малко. Беше логично футболистите на КЦМ да се разпишат най-сетне. Така сериозната доминация даде своето отражение вече и върху резултата. Нарушение. Черногорците задържат. Това задържане, разбира се, като всяко друго за тях от началото на мача бе доста кратко. Сердарски наляво. Сега може да организират нещо. Играчите на Валтер, веднага грешка. Милен Манчев, много активен той през втората част, и през първата. С пробивите си по фланга. Пак Милен Манчев може дори да стреля, отказа се. Васко Гуджев сега с топката. Пак към Манчев. Атака отляво. Сега имаха шанс Валтер да стигнат доста предни позиции сравнително лесно заради този рикошет. Междувременно и удар на Иван Могоша, блокиране. Жълт картон получи играч нам. Валтер Никола Бабич за реплики към рефера е този картон. Дъжда почти спря. Надмиснали са облаци обаче върху отбора на Валтер. И то много черни. Отборът е пред отпадане. Разбира се, достойно представяне с достигането до този полуфинал. Да видим все пак да не дърпаме дявола за опашката, но наистина КЦМ стои много добре. Единственото, което им липсваше, беше гола. Успяха да го вкарат. И така нещата са дори още по-лесни вече. Грешка. Кол Смайч, притеснен там от футболиста срещу себе си. Отново Байрев. Няма нарушение там. Чиста игра. Каряков успя да отнеме. Проблем за футболист на черногорския състав. Нова атака е подета за КЦМ. Дългичка топка, вратаря ще я лови. Няма много настроение обаче в отбора на Валтер.
Насил Гуджев играе отлично там. В отбрана изби топката дори на два пъти от краката на съперник. Вам Гоша не успя да мине през него. Ще пробват по другия фланг сега, отляво, футболистите на черногорския състав. И отляво обаче нещата не са много по-добре. Аут. Но още по-вдъхновено заиграха след гола футболистите на КЦМ. Нарушение. Много спорове сега от отбора на черногорците за този фал. Аз мисля, че все пак имаше нарушение. Дали не и дуспа дори това? Да, очевидно фаул. Съвсем на границата на наказателното поле. Край тия спорове загубиха поне минута-две футболистите на гостите. Има вариант сигурно и да върнат топката футболистите на КЦМ. Точно така, аплодисменти за ферплея, рядко на толкова сериозна фаза от турнир се правят такива жестове. Браво на отбора на КЦМ, че така прекратиха тези спорове. Искат тук гостите. Няма такава. 3-2. Сега ще бъде ли това 2-0? Да видим. И справя се вратаря Миланкович. Още една опасност пред вратата на черногорците. Гол и тук няма. Често казвам, не видях ситуацията преди малко, когато претендираха футболистите на гостите за дуспа. Доста силен бе удара, не знам дали дори да имало игра с ръка, може да се обсъди нарушение. Съвсем тръгнаха вабанка играчите на гостите. Няма почти никой в отбрана. Джушич сега на десния фланг. Веднага човек срещу него. Добре е видял обаче колега и сега ще стане лошо. Добре, че това центриране е доста разочароващо. Добре за българския състав. Непокрит обаче беше играча отляво. Това е нарушение на футболиста Валтер. Класика наистина. Тръгна тук наистина за фала. Никола Бабич с официално предупреждение.
Значи и прибрано игра. Ще на кац. Натиска да рискува толкова карания гол. Трябва да се пази резултат. Е там срещу Сер. Ще земята сега. Вантаж пуснаха. Очевидно се има силни бъди. Сега на си. Ще успях. Ще успях. Може да се по доста там. Се ме пак задържа хубав удар. Не получи там. Проблеми за играч на черногорците, няма да продължи игра. Смяната е факта, матча продължава, малко време остана пред Валтер, може би 10 минутки. Тъчът е за Валтер. Както казах, важни минути да затворят матча си футболистите на КЦМ със спокойствие, без излишни рискове. Просто трябва да държат топката, нещо, което правиха до сега. Опасен удар обаче. И отлично спасяване на Станимир Иванов. И той след дълга почивка му се наложи да се намесва. Сега трябва да се върнат веднага играчите на КЦМ. Направиха го. КЦМ не вкарва много голове, но както виждате и не допуска много. Тъч в полза на Валтер. Веднага изпълнен. Ай,
Сега още един такъв от другата страна. Много пространство Милен Манчев. Но се разбраха изобщо Стефанов. Веселин Филипов, така стълба в отбраната на КЦМ. И днес не играе, а сега много, много опасна ситуация. Какъв пропуск само. Тук игра като защитник футболиста. Гостите изкарат топка, която буквално отиваше към вратата. Никола Бабич бе това. Манчев, автора на асистенцията за първия гол. И е единствен до момента. Васил Гуджев. Сърдарски. Дясно има пространство в дясно. Само един футболист за КЦМ в наказателното поле. Не стигна топката и до там. Но така последни финални минути, в които тима на КЦМ да издържи и да се класира на финала, да запази надеждата за български шампион на Елена международен турнир. Urban Cup 2021, тук на супербазата в Бояна. Със съдействието на Българска асоциация мини футбол и БФС. Пряко по телевизия Билан Биспорт. Нарушение. Някак си спокойно се чувствам за шансовете на КЦМ в този двубой. Въпреки, че ворят само с един гол, държат инициативата. Много рядко се пропукват в отбрана. С такива подавания няма и как да бъде затруднена българската отбрана. Васко Гуджев фаулиран отзад. Реферът веднага реагира. Поредното изритване напред. Няма никакво нарушение. Тук рефера го даде все пак, но за мен абсолютно актьорска игра от страна на гостите. Никола Бабич. И човекът, който извика на умряло буквално. Така, сериозно присъствие за Валтер в половината на съперника. Това е може би един от последните им шансове в тази среща. Почти изтече времето. Шанси за контра за пловдивчани, ако нещата се получат правилно. Корнер ще има. Продължава опасността. Рикошет там, тази топка отиваше точно във ъгъла. Добре, че се намеси футболист в защита и сега спокойствие с това изритване в половината на съперника. Малко време да си поемат дъха футболистите на КЦМ. Пак ще има центриране. Много е опасно.
и да, това беше може би шанса за играчите на гостите. Този шут от малък ъгъл минава над вратата. Никола Бабич. Също не Никола Бабич, а Еди Никочевич не оцели вратата. Авантаж тук. Мача продължава и играта продължава. И това е всичко. Отборът на КЦМ 2000 груп на финал на международния турнир Арбан Къп 2021. Победа с 1-0 над отбора на Валтер. Много грамотна игра показаха отново футболистите от Пловдив. Този път нямаше нужда и от Дуспи, за да продължат напред и заслужено се радват. Само един матч им остана до това да вдигнат трофея от този много силен международен турнир. Съвсем скоро ще разберем дали Съборни Прек или албанския престиж ще бъде техен съперник. След малко, съвсем малко започва тази среща. Поздравления и за състава на Валтер. Пак казвам, устъпваха чисто като класа на противника. Опитаха се и според мен дадоха максимума. Особено в защита играха изключително добре. Нищо обаче не успя да спре удара на Байре с пета, който шокира състава на гостите и донесе успеха на КЦМ в тази